Не всяка година ни дава избор, който ще може да промени посоката на живота ни. Но 2026 ще е година на такъв избор. Тя ще е време за онези, които са решили и са готови да изгорят старата версия на себе си и да препуснат в неизвестното, доверявайки се повече на интуицията, отколкото на логиката. 2026. Годината на огнения кон. Астрологичен портал с такава силна мощ, че в миналото древни императори са се подготвили за него с месеци и цели народи са променяли плановете си. Това е космически цикъл, който се затваря и отваря само веднъж на всеки 60 години. Не всеки ще го забележи, не всеки ще го разбере, но той идва. И за онези, които разбират какво се случва, това е шанс. Веднъж в живота. Последният път този портал се е отворил през 1966 година, а следващият път ще се отвори чак през 2086 година. 2026 ще бъде космическо събитие, а огнения кон ще й даде невероятно ускорение. Това, което обикновено отнема година, ще се случва за месец. Идеите ще се материализират по-бързо от обикновено, възможностите ще се появяват от нищото, скорост и осъзнатост. Годината на огнения кон ще е година на свободата. Тя ще възнаграждава автентичността, ще изгаря маските, фалшивите роли и преструвките. Затова бъди себе си и ще видиш как светът ще започва да се наглася спрямо теб. В тази година ще се срещат две сили – огъня, чистата трансформация, мигновена, радикална, безвъзвратна, и коня, символ на свобода, движение и скорост, дива, неукротима енергия. В китайската традиция се казва, че конят носи небето на гърба си и той е посредник между желанието и неговото осъществяване. Когато огън и кон се срещнат, се ражда взрив. Двоен ян. Две слънца на небето. Енергия, която или те изстрелва напред, или те изхвърля от пътя. Повечето хора ще влязат в 2026 така, както са влизали и в други години. Ще си поставят цели. Ще ги забравят до февруари. Ще се върнат към старите си модели. Не защото не могат повече, а защото спират. Огненият кон не работи с половинчати решения. Той не познава компромиси. Тази енергия е неутрална. Огънят може да стопли дома, но може и да го изгори до основи. Въпросът е кой и какъв ще си ти в тази година. В древнокитайските хроники е записано: в годината, когато огън среща кон, се раждат императори и падат династии. Слабите се разпадат под натиска на промените. Силните се прераждат в пламъка и стават несъкрушими. Това е година, която ти оставя един единствен избор – да се промениш или да изгориш. Да се промениш не означава да се хвърлиш хаотично. Означава да си осъзнат. Първият портал ще е новогодишната нощ. Колективната енергия. Милиарди хора си пожелават желания, вярват в чудеса, фокусирани върху бъдещето. А втория портал – 17 февруари 2026, когато по китайския лунен календар официално започва годината на огнения кон. Първият е намерение, вторият – активация. Годината на огнения кон ще е година на свободата и ще възнаграждава автентичността. Затова бъди себе си и когато Вселената те пита: готов ли си да станеш повече? Готов ли си да направиш преход към една нова версия на себе си? Шанс, който идва веднъж на 60 години. Веднъж в живота. Бъди готов, защото огнения кон не пита за разрешение. Той препуска. И твоят избор е прост – да препускаш с него. Или да останеш на място и да гледаш как профучава покрай теб. През цялата година се доверявай на интуицията си. Бъди смел, но осъзнат. Благодари за това, което си днес. За това, което имаш. За всичко, което вече е в живота ти. И за пътя, който си извървял. И за онова, което идва. Живей в любов. Огненият кон вече е тук. Чакате да се решиш да го възседнеш. Добре дошъл в 2026 година. Добре дошъл в твоята година на трансформация. Нека бъде дива, свободна, вълшебна. Нека светлината в сърцето ти никога не угасва. Такива промени не винаги са лесни, но стават много по-леки, когато не си сам. Ако усещаш, че тази година е време да направиш своята крачка, знай, че има място, където хора вървят заедно. В общността и академията Step Up
Създаваме пространство за подкрепа, осъзнатост и растеж, стъпка по стъпка. Ако виждаш смисъл и полза в това, можеш да се присъединиш. Честита 2026 година! Нека ви донесе яснота, смелост и нови възможности.